Радио Шумен. Точно и на време. Часа. Вие сте с новините на Българското национално радио. Аз съм Маргарита Ралчева. Бившият министър на комуникациите Мохамед Алауи е новият премиер на Ирак. Той замени на поста Адел Магди, който подаде оставка през декември заради антиправителствените демонстрации в страната. Подробностите от редактора Константин. През тази година 21 учебни институции ще станат училища в облака, което ще допринесе за бързата трансформация на образователните и административни процеси. Същността на проекта е създаване на електронни профили в домейна на всяко училище, където ученици и учители ще общуват свободно и защитено, като ще използват съвременни дигитални инструменти, като дигитални класни стаи, виртуална и добавена реалност, електронни и други. Целта е до края на тази година облачните технологии да се използват във всички административни и образователни процеси, като за целта близо 300 учители ще преминат през обучителна програма. Училище в облака е платформа на Google G Suite за образованието, която осигурява сигурен и безплатен достъп до цялата училищна информация навсякъде и по всяко време. Тя включва пакет от полезни приложения, разработени и предоставени от технологичния гигант за образователни. Извършени са обиски, претърсвания на автомобила и на водача, 25-годишен жител на Варна. Намерени са 4 броя банкноти с номинал от 100 лева всяка, със същия сериен номер. Извършени са претърсвания в семейни имоти в морската столица. На един от адресите в града е намерена компютърна конфигурация в работещ режим с отворени файлове, подготвени за отпечатване с банкноти с номинал от 100 лева, 50 лева и 500 евро. Открити са още отпечатана банкнота с номинал от 50 лева. Работата по образуваното досъдебно производство продължава. За Шумен, Айше Летив. Новините в 22 часа, представени от Маргарита Ралчева. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да чуете отново на BNR Play. Следва прогнозата за времето с Георги Цеков. Добър вечер! Добър вечер! Ясно е над по-голямата част от страната. Температурата в столицата е 6 градуса, относителната влажност на въздуха е 72%, атмосферното налягане 947 хектопаскала, близко до средното за февруари, през следващото денонощие няма да се промени съществено. Ще е предимно ясно. Ще духа слаб вятър от юг и юго-запад. Минималните температури ще са между 2 и 7 градуса, за София около 2 градуса. Утре над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време, но облачността от северо-запад постепенно ще се увеличава. Само на изолирани места ще превали слаб дъжд. Вятърът ще се ориентира от запад-северо-запад, ще се усили до умерен, в Северна България ще е и временно силен. И утре ще бъде топло, с максимални температури предимно между 15 и градуса, за София около 15 градуса. Над планините облачността ще е променлива, по-значителна в следобедните часове. Ще духа умерен, временно и силен вятър от запад-северо-запад. Максимална температура на висура на височина 1200 метра около 10, а на 2000 метра около 3 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт метеорология и хидрология.